Разговаряме с Теодор Скорчев. Тео, вече 10 дни сте на лагер в Алания. Как минават тренировките? За сега всичко е нормално. Условията са много добри, терените са много добри. Последните 1-2 дена вали дъжд, което малко затруднява тренировъчния процес, но сега мисля, че всичко минава по план. Вчера изиграхте първи матч в предсезонната подготовка. Кажи няколко думи за него. Играхме срещу един добър противник, който се опитваше да играе футбол, който е добре за нас. Играхме, мисля, че на добро ниво, играхме 22 човека. Като за първа контрола, мисля, че стояхме много добре на терена. Разкажи с няколко думи за ситуацията при изравнителния гол, какво точно се случи? Чувствам, че съдят само чакаше някакъв повод да им помогне да изравнят резултата, защото се личеше и вътре бяха изнервени противниковия отбор и постоянно викаха по съдята и мисля, че това беше повод само да помогне на тяхния отбор. Очакванията ти за втория полусезон на първенството? Очакванията са ми да подобрим играта си първо, там мисля, че ще дойдат и точките. Сигурен съм, че ще успеем да завършим в горната част на класирането, с оглед на подготовката, която караме тук и на футболистите, които сме взели. Надявам се да спечелим доста точки втория полусезон.